Здравейте, приятели! Ето го новия, напълно новия формат на турнира Шампионска лига, без че 8 групи по 4 отбора, без добре познатите ни по всеки отбор да играе по 2 матча помежду си на разменено гостуване. Сега 36 отбора с 4 повече от досегашните. Всеки отбор играе 4 домакинства, 4 гостувания по време на турнира. Ще има мачове и през януари, нещо, което също е ново. А тук ще ви разкажа малко повече за двубоя между ПСЖ и Жирона. Ето че още една новост, както се казва, пълен дебютант в лицето на Жирона. Отборът никога не е играл нито в евротурнирите, пък камо ли в Шампионска лига, но след като завърши в топ 4 в Испания през миналия сезон и бе един от хитовете в Европа, защото не бе само той, нека си кажем честно, френския Брест не бе по-малко изненада, който също е в груповата фаза на Шампионската лига. Та Жирона с своето място в топ 4 от Испания сега ще играе в същинската фаза на Шампионската лига. Тук първата ми прогноза е единица, която се оказва, че с коефициент около 1.40, на мен това е напълно достатъчно, смятам дори, че е много висока. А втората ми прогноза е 1-1, първо по време, крайен резултат. Нека да видим дали ще се получи. Ето един от интересните отбори, имам предвид Жирона, да проследим как би се представил в този турнир, а пък и на фона на това, че турнирът идва с напълно нови правила, с нов формат, също е много интересно. Жирона от 100-хилядното градче Каталунско се изправи срещу един от най-богатите клубове в света. Какъв мечтан дебют, честно казано. Брюш срещу Борусия Дортмунд, матч от същинската групова фаза на турнира Шампионска лига. Брюш влезе директно в групите на турнира, след като през миналия сезон отчитам, че стигна полуфинал в турнира Лига на конференциите. Борусия Дортмунд, интересно развитие около този отбор. Малцина вярваха, че отборът ще играе финал в Шампионска лига през миналия сезон, след като бе подценяван от мнозина, да използвам обратната дума, оставайки срещу ПСЖ, Реал Мадрид и така нататък и така нататък, Борусия Дортмунд игра финал. В Бундеслигата обаче отборът завърши на пето място. Това, ако беше по старите правила, означаваше аут от груповата фаза на Шампионската лига, защото знаете, че Германия играе с 4 отбора в същинската фаза, извинете, на турнира. Само че Германия получи една допълнителна квота с оглед на новия формат на Шампионска лига и така и петия отбор в крайното класиране от Бундеслигата получи право директно да играе в същинската фаза. Това бе Борусия Дортмунд, наистина късмет. Тук ще играе Андър под 2,5 гола. Дано се получи, макар че Борусия Дортмунд, знаете, един от отборите, които доста вкарва голове, но тук Андър. Спарта прави Red Bull Залцбург, двубой от същинската фаза на новия формат на Шампионската лига. Може би един от по-малко атрактивните двубои, ако мога така да кажа, въпреки че Спарта Прага, всеки отбор си, как да кажа, изключителна чест е да бъде сред най-добрите отбори в Европа. Спарта Прага си извоюва това право за първи път от сезон 2005-2006 година, като забележете, Спарта мина през цели 3 отбора, отстрани Шамрок Ровърс, ФКСБ и в плейофите срещу Коравия шведски Малмю. Red Bull Залцбург от своя страна за първи път от доста години не стана шампион на Австрия. Това наложи тима да мине през квалификации. Според мен се справи с лекота с Твенте, след това елиминира и Динамо Киев и отново реално е в групите. Тук ще играе над 9,5 корнера в двубоя Спарта Прага, Red Bull Залцбург. Манчестър Сити срещу Интер, един от най-интересните двубоя, ако не е едно от така големите дербита, редом с Милан срещу Ливърпул на старта на турнира Шампионска лига. Нов формат, нови правила, както се казва, защото вече ги няма 8-те групи по 4 отбора. Всички отбори са в едно крайно класиране. От 36 има най-добрите 8 продължават към 8 на финалите. След това следващите ще играят помежду си, за да определят и следващите. Тук вече всеки отбор играе по 4 домакинства и 4 гостувания. Това бе определено след жреби с компютър и реално няма ги вече тези разменени домакинства и гостувания в групите. На мен ми се струва по-интересен формат. Нека да видим. Със сигурност има много повече мачове като бройка и много отборите са повече и това е нормално. През миналия сезон
Според мен Интер се попрували в Шампионската лига, след като отпадна още на осмина финалите от Атлетико Мадрид. Манчестър Сити пък стигне едно стъпало по-нагоре, че за финалите, но и там отпадна от Реал Мадрид. Така че, според мен, и двата отбора имаха доста по-високи цели, но стигнаха до където стигнаха. Играя тук в този двубой Сити Интер да има гол и в двете полувремена. Считам, че това е резонно. В тази седмица Славия приема Лудогорец в удължен матч от втория кръг в сряда. Лудогорец е фаворит през уикенда. Разградчани нямаха абсолютно никакви проблеми и надиграха Крумовград с класическото 3-0. Славия обаче записа загуба от тоталния слабак и аутсайдер Септември София, който до този момент нямаше победа. Но Славия, както обичам да казвам, винаги трябва да имаше едно на ум с резултатите, които постига. Така че това е положението. Септември победи Славия с 3-2 на отвратителния терен, на отвратителната обстановка на стадиона в квартал Свобода в София, където игра Локомотив София, защото Септември домакинства там, няма национален стадион в ремонт, Септември няма друг стадион, така че играе където намери общо взето. А защо се играят такива мачове? Това е тема на отделен разговор и ще си спестя. Тук играя над 1,5 гола за Лудогорец, не измислих нищо друго интересно, но боят ми се вижда протоколен, Лудогорец би трябвало да спечели. Днешната права колонка за сряда съм събрал 3 двубои, 3-те са от новия формат Шампионска лига. Започвам с срещата Болония срещу Шахтьор Донецк. Болония отново е в Европа след сезон 1999-2000, когато стигна трети кръг в турнира за купата на УЕФА. Отборът играл всичко на всичко само веднъж в турнира на шампионите, купата на европейските шампиони през сезон 64-65, когато става шампион в предходния сезон, но още в първия си двубой е елиминиран от Андерлехт. Болония, въпреки своята много богата история, реално сами си досещате, че няма много богата такава в Европа. Общо 7 участия, едно в кеш, 2 в турнира за КНК, който вече не съществува, турнира за купа на носителите национални купи, и 4 за купата на УЕФА. Споменах, последното е преди почти 25 години. Шахтьор Донецк със своето ежегодно постоянно участие, един от много стабилните отбори в Европа, е с многократно по-голяма и богата история от своя съперник Болония, но аз ще играя Болония единица. ПСЖ Жирона 1, тук няма нужда от допълнителни коментари. Селтик Солун Братислава също единица. Само искам да отбележа какво направи Солун Братислава това лято. Започна от най-низкото квалификационно стъпало и отстрани 4 отбора. Струга от Северна Македония, Целия от Словения, Апоел от Кипър и накрая Мидтиланд от Дания. Така че заслужени аплодисменти за Солун Братислава, който е в групите.